Каква необикновена, вълнуваща и дълбоко трагична биография предстои да си припомним сега. В нея се срещат талант и бунтарства, възходи и драматичен залез. Но най-силни са моментите на себеотрицание и воинска храброст. Чуйте историята за един архитект и доброволец, политик и офицер, намесен в най-сложните събития на миналия век. Доброволец в Балканските и в Първата световна война, архитект Йордан Севов ще бъде запомнен като една от особено колоритните и влиятелни личности от българския 20 век. Родом от Търговище, съвсем малък, Йордан е изпратен да учи за кадет във военното училище в София. Там попада в емблематичния 32-и царски випуск, в който е зачислен и престолонаследникът княз Борис Търновски. Само че порядките в училището никак не допадат на Севов. И през 1910-та, заедно с още няколко кадети, в знак на протест, издига грамада от камъни в двора на училището, по аналогия с вазовата грамада. Протестиращите са изключени без право да служат като офицери. Принуден е да се върне в Търговище, а после с оскъдни средства заминава да учи архитектура и строително инженерство в Дрезден. На два пъти прекъсва следването си, за да участва в Балканските и в Първата световна война. Отличава се с храброст и висока ефективност при взимане на стратегически решения по време на сблъсъците с противника, заради което в края на войната вече е с чин капитан. Впоследствие Йордан Севов участва в изграждането на новата турска столица Анкара, където се сприятелява с Кемал Ататюрк. През 1930 година се връща в България и постепенно влиза в поле зрението на цар Борис III. Работи по много възложени му от двора проекти. Официално, в края на 38-ма година, Сево вече е сред най-близкото обкръжение на българския цар. Година по-късно, независимо, че няма никакъв политически опит, става негов съветник. Изпълнява множество деликатни политически и дипломатически мисии. Постепенно неговото влияние на царя нараства неимоверно, заради което го наричат всесилният човек в държавата. Съветникът е неотлъчно до цар Борис III до смъртта му през 1943-та. Най-приближеният на царя човек е арестуван от новата комунистическа власт на 8 октомври 1944 година. Преди това му е дадена възможност няколко пъти да избяга от България. Той обаче отказва. По време на Народния съд е обвинен, че е проводник на нацистската политика в България. Заради това е наречен най-злокобната фигура сред приближените на монарха. На 1 февруари 1945 година първи и втори върховен състав на Народния съд влизат в историята на България с най-масовото произнасяне на смъртни присъди над политици. Осъден е и архитект Йордан Севов. Екзекутиран е в нощта на 1 срещу 2 февруари. Спомнихме си за Йордан Севов, един от забравените герои на Първата световна война.